Както така започва втория клип за ЕКГ Карате с външен натиск. Ето така се засяга, когато има момичета, това е готово. След това придвижване на дясно, без преместване назад. И работа. На ЕКГ карате не е да има защита, а да има директна контратака или нападение върху нападението. Това означава, че не винаги противниковата атака може да бъде блокирана. Значи нека да го направим бавно, значи тя нещо да бъде блокирана и след това да се блокира. Направо се тръгва към атака, която да може да попадне в корпуса, в слабините. Това вече физическата подготовка на един добър каратист може да обезпечи удара. Но се цели директна контратака и елиминиране на противника. И сега ще го направим по-стига. Избягването на ритници и минаването в гръб на противника. Това беше всичко за тази част.
Надявам се, поставите друго.